Дядо Коледа реши на шина да се качи, да отиде при децата да играе край елхат. Но не щеш ли за беда, както карал си в снега, еленчето му спука гума. Голям кръг, не ще и дума. Какво да прави той сега съвсем самичък сред снега? Къде да търси в тези храсти за елен резервни части? А го чакали децата, тъй самотни край елхата, а в тази вечер бяла Коледата закъсняла. Но пиленце едно летяло и бедата му видяло, бас и плюло на крилата, отлетяло при децата. Там разказала на всички пъргавата малка птичка, каква беда го сполетяла насред бялата дъбрава. Седнали те да умуват как на стареца любим, да помогнат и изставят от проблема нерешим. А гениалните идеи само чакате и така, в деска някоя главичка да се сгушат на мига. Купнали в миг децата са сурвакнички в ръката, да сурвакат мама, татко, баба, дядо, кака, баб. Насурвакали се всички, а са събраните парички, хукнали към магазина и гуми, купили дозина. През пощата си те отбили, бързо гумите увили, на дядо Коледа желан да направя термаган. И изпратили пакет с голяма пандека отпред и с надпис по средата с много обич от децата.